Стрико, здравей! Здравей, Стрико! Намираме се в космоса, течем миди. Наръждива ти Никия! Наръждива те Никия. Покажи къде са мидите. Хайде, ела, Стрико. Ето ги. Това са магазина. Това е магазина. Значи, това е магазина за мидите, така ли? Да. Да. И ти сега демонстрация правиш на Сарафово в космоса как се ядат миди на ръждива ти Никия. Този клип ще отиде право през ски учителите в Пампорово. Можеш да ги поздравиш. Каним всички учители, ски учители да дойдат тук на другата планета. Искам сега, Стрико, да ми извадиш мида. Да ми извадиш мида. Ето. Ето е мидата. Тая мида е по-хубава от мен. Благодаря. Чудесен си. Само ти можеш такова удоволствие да доставиш и на себе си, и на твоите гости. Стрико Ваньо, човека без възраст, плува и кара ски и няма още 100 години. Ето го.